секрета съм наздава, вече си правя предаване за неправилно хранене. Прекаляването сляпа причинява угадане. Не че няма правене, чалката си е преживяване. Ай, мани, не си не успях да се сетя. Вика, че Слим Шейди е американската сека. Мани готова да бега да нека дебат е страшна отрезка. Зара пак избяга от скапаната клетка. Няма криво ляво, целя винаги десетка. Как да ти опиша най-красивата ми гледка? Да ги има хилядите депозирани в сметка. И газа ми на тапицирана кушетка. Колеги, какво се случва? Как са нещата? Няма никой в групата, що не пишете в чата? Както всички са рапъри понижиха стандарта. И като слязох не бяха останали мишки в мазата. Мани рапа следи Александрова, хитове ни чакат. После свики на слънчака, да ни е чисто на душата. Че нали сме над нещата и ни боли какво говорите. Времето лети, някой си сменихме роли.